Приятели, здравейте! Включвам се от много интересно място. Намирам се, както виждате, зад мен. Това не е фототапет. Това е реалност. Намирам се на Рила, близо до Рилските езера. Това зад мен е, което виждате. Там покрито в мъглата е харамията. Някъде отзад са езерата. Аз съм излязъл отвън, в природата. И така или иначе днеска решен да направя лайфа, който всеки четвъртък 2 часа и 30 минути го правя, така че си спазвам оговорката. Благодаря ви, че гледате. Темата, която съм избрал, е изключително интересна за ловеца и за жертвата. Виждам, че ми пускате сърчица, което означава, че ме чувате добре, така че наслаждавайте се. Аз започвам. Вие, ако имате въпроси, съответно, включвайте се отдолу и пишете. Така, ловец или жертва? Сега, право оговорката, че първо става въпрос за хора, нали, не за животни, но ще разгледаме много интересно поведението на животните, защото то ще ни помогне да разберем смисъла. Темата, която съм избрал днес, също не е комерциална, но пък засяга емоции и чувства. След малко ще разберете. Тези от вас, които останат до края, наистина ще направим едно медитативно упражнение, което да ни помогне как да бъдем в избора, в това да не попадаме в жертвата, да разберем повече за това какво е ловеца, какво е жертвата и да как може да излезнем от този капан, който много често попадаме. Петя, благодаря, че гледаш. Цвета, благодаря и на теб. Така, ловец, жертва. Почваме по същество. Ловецът е човек, който притежава изключителни качества. Точно такива качества, които притежават ловците, но забележете с тази оговорка, че ловеца не бива да бъде убиец, защото ловеца в нашия случай, в този, който днес ще го разгледаме, е човекът, който лови качества. Вижте, ловецът ловува. Той лови качества. Ние много често в живота, в който живееме, в опитността, която натрупваме, всъщност сме ловци. Някога сме ловци, друг път сме жертви. И днес ще разгледаме случая, в който попадаме в тези в ролята на жертва. Защо попадаме в тази роля на жертва? Така че, когато сме в ролята си на ловец, реално погледнато, ние ловиме качества. Тези качества ни помагат ние, нашата душа, реално погледнато, да може да придобие опитност. Точно за това ни трябват и качествата. Много често ние в тази роля влизаме, за да търсиме качества. И когато намериме дадено качество, което не познаваме, и го търсиме в другите хора, ние се стремиме точно към натрупване на опитност в тези качества. Това нещо не става изведнъж, ние го наблюдаваме, то е вътре в нас. Душата, реално погледнато, се нуждае от това нещо, да придобиеме тези качества, които не са характерни за нас, нали, в течение на времето да ги усвоим, за да може, видите ли, всъщност душата да дойде при нас, да ни изпълни като цяло и да няма пространство, в което да влезнат такива негативни енергии, да ги наречем енергии, които не са характерни за нас. Тогава сме изцяло изпълнени. И всъщност нашето движение е свързано точно с това нещо, с това ловуване, за това права тази граница. И тук няма нищо общо това, което споменавам, че лова, който правят ловците, когато убиват животни, защото това е свързано със смърт. Ние не сме убийци. Убийца е страшен човек. Да кажем, ловеца притежава други качества. Ловеца има много качества като добродетели, ако искате. Това е действието. Първото нещо, което е. Това е бдителността, това е търпението, изчакването. Ловеца, ако искате, има оръжие. Нали? Това е качество, което всъщност ние се учиме как да работиме с оръжие. Да кажем, в този случай, в който ние ловиме качества, ние
трябва да сме даже и смели, за да може да отидем да разбереме повече за даденото качество, което не притежаваме, което виждаме в другите хора, за да може да разговаряме с тях, ако искате да сме по-близо до тях, за да може да го постигнем. Така че това е изключително важно да се знае, кога ние сме в ролята си на ловец и кога всъщност изпадаме в роля на жертва. Нали, след малко и за жертвата, но е важно искам да ги разгледаме по-отделно, за да разберем какво е жертва, какво е ловец. Така, приятели, имате ли въпроси директно? Пишете, така че да може в тези половин час до 40 минутки да влезем в упражнението. Така че още нещо за качеството на ловеца. Това е да знае всъщност да придобива умения, т.е. да натрупа знания, с които да може да си помогне, за да може да натрупа тая опитност, за да може душата му да се върне при него. Освен с качеството, което е търпеливост, той всъщност трябва да е много бърз в същото време. Хем да е търпелив, хем да е бърз, за да може да реагира адекватно и бързо в дадената ситуация, когато натрупва това качество. Разгледахме поведението на самия ловец. Сега нека да видим какво е поведението на самата жертва, която пък притежава отделни качества, точно обратно на тези, които са на ловеца. Това са слабост, ако искате, бавна реакция, нали, кой става жертва. Жертвите са точно тези, които всъщност са точно обратното нещо на ловеца, на този, който ловува. Какво качество притежава жертвата? Жертвата всъщност притежава и качество на това да няма енергия, на мързела, ако искате. Жертвата е разсеяна. Другото, което е, прави необмислени действия, прави всъщност жертвата е нетърпелива, тя е изстрахлива. Ето това е нещото, което е изключително важно. Ако ние се усещаме в такава ситуация, в която притежаваме всички тези качества, ние сме говорили сме и друг път за това, когато имаш по-малка енергия, как преминаваш в рептилния мозък отзад, където е животинското царство, където нямаш, когато мислиш само за три неща, да се надеш, да се напиеш, нали, сексуално удоволствие да натрупаш и да доминираш над останалите. Нали? Това е животинското царство, тогава реално погледнато ти ставаш жертва. И когато познаваме вече тези неща, Ани пише, сега ще прочита след малко, когато познаваме, много искам да направя това разграничение, да разберем какво е ловеца, какви добродетели притежава, защото ловеца ловува качества с цел да може да дигне нивото си личностно, да се усъвършенства, да натрупа опитност. Всъщност, когато не го правим това нещо, в сянката си ние падаме в жертвата. Точно тези качества, които ви споменах, когато сме безразсъдни, когато нямаме енергия, когато сме страхливи, ако искате, това падаме в архетипа на сянката си и ние ставаме жертва. След малко ще разгледам случаите. Ани пише, привет, Ани. Какво провокира един човек да е в ролята на жертва към даден човек, а към друг да се държи като ловец? Така. Чудесно, въпросът е точно на място, защото исках да продължа точно с това нещо. И сега си представете, когато вече знаеме какво е ловец и какво е жертвата, ние много често сме изпадали в един и в другия случай, как се случва, какво провокира един човек да се държи по един и по другия начин. Това е от една страна ролите, които играеме, които всъщност с които реагираме на дадена ситуация. Сега представете си, даден човек има да отработва дадено качество. Не искам да казвам точно какво, но нека да дам някакъв пример.
има да отработва някаква агресия. Да кажем, че преди време е бил много агресивен човек. И в този случай той спира, разбира го това нещо и трябва да работи с това да бъде човеколюбив, да има тактичност към всички хора. Така и търси вътрешно, душата му е наясно, че той трябва да търси тези качества в другите хора. Той трябва да прояви също качество на търпение, на такт към другите хора. И точно тогава той започва да търси такива хора, които страдат. Точно тук е важно да се разбере, че ако той в ролята си на търсещ да усвои това качество, точно обратното на което е, започне да помага на хората без да искат помощта, тогава той ги прави по-слаби. Всъщност той натрупва опитност в това да оправи неговото качество, но в същото време, забележете, той става жертва и влиза в този капан, за който днеска, нали, целта беше на това занятие. Той влиза в капан и той самия става жертва, защото в този случай прави човекът, който е другия, който има нужда от помощ, по-слаб. Особено, примерно може да ми напишете, тръгваме по планината, ето ние сме в планината, тръгваме на поход и в един прекрасен момент човек има нужда от помощ. Тоест ние виждаме, че човекът има нужда от помощ. Какво правите? Може да напишете отдолу, помагате ли му или не му помагате? Нали, как бихте реагирали вие? Докато човек в този случай, който обяснявам, търси да отработи качеството, което в себе си иска да отработи отдавна, той е готов да помогне на всяка цена на този човек, който вижда, че страда. Обаче това дали е необходимо на другия човек, който страда, дали всъщност той не трябва да си получи уроците по някакъв начин да се справи сам, или на всяка цена трябва да му помогне. Петя пише, само секунда, трудно излизам от ролята на жертва, но когато успявам, чувствам и дискомфорт после. Сега осъзнавам, че просто трябва да се фокусирам към овец, върна назад. Така, ние непрекъснато проявяваме точно така овец и жертва ставаме. И точно тук, когато влезнем, това исках да спомена, когато влезнем в капана на жертва, да, нали, ние самия ставаме жертва и тогава не може да спреме да обслужваме дадения човек. В един прекрасен момент това се нарича влизане в манипулацията. И по някакъв начин човекът, който отсреща всъщност, ние правиме по-слаб, реално погледнато продължаваме да му помагаме. Защо? Защото нашата душа иска да отработиме качеството, да може да помагаме на хората. Обаче, ако ние го направим без съгласието на човека, реално погледнато на вселенско ниво, камъните, които са в раницата на другия човек, на когото помагаме, да кажем по-слабия, той всъщност въобще не е по-слаб, защото си отработва дадени неща в неговия живот, всъщност ги прехвърлят в нашата раница и така ние трябва да намъкнем съответно неговия товар. Така че надявам се, разбирате. Точно за това и Петя пише, трудно излизам от ролята на жертва. Точно за това си излиза много трудно от зоната на страча, от зоната на жертвата, защото за да излезнем от зоната на жертвата, реално погледнато трябва много енергия и трябва ние да кажем стоп на тази жертва. Тоест трябва да кажем на човека стих толкова, но тук натам продължаваш сам, аз изех моя урок, сега ти продължаваш сам напред. Така, и ето тя казва тук натам, просто трябва да се фокусирам към конвец и да се върна назад. Когато си вече взяла опитността в качеството, натрупала си това качество, взяла си твоята опитност, ти казваш, стига толкова на жертва, аз вече се връщам в лова, това да натрупам новите качества. Така.
какво се нуждае реално погледнато самата жертва? Жертвата се нуждае, погледте в природата, жертвата се нуждае от да кажем, жертвата се нуждае от храна и точно тогава попада в капана. В този случай човекът, който влиза в този капан, той се нуждае от това да запълни емоционалното си състояние в това да натрупа качества. Ето ви е храната, която човекът, който иска да натрупа качества, също се мисли за човек, който се развива напред, но той попада в капана, защото търсейки храна, това са да натрупа качеството, той попада в манипулацията на уж по-слабия човек на жертвата и самият той става, всъщност ние самите ставаме жертви в това ежедневие, в което се намираме. И точно тук е хубаво да го разберем това нещо и да излезнем от този капан и да обясним на другия човек, нали? Имаш ли нужда от помощ? Тоест, ето директно, понеже никой от вас не каза как би реагирал в такава ситуация, дали ще попита човека. В такава ситуация, примерно, аз бих попитал човекът дали има нужда от помощ. Ако той, страдайки, каже, че няма нужда от помощ, го оставяме. Тогава той пък си научава урока, ако наистина е безкрайно много страдащ. Тогава той вече взел си урока, следващия, който дойде след нас и му, да кажем, предложи помощ, тук вече той би могъл да я поеме или да вземе тази помощ, защото иначе няма как да се оправи сам. Така че не е поискано добро, в този случай не е добре. Другото, което така в случай исках да спомена и да ви кажа, че ако не разбереме в такива ситуации каква е нашата роля в живота, дали сме като жертва, дали сме като ловец, ние много често сменяме ролите си и така всъщност променяме обкръжението си. Аз и друг път съм го казал, ако знаем точната роля, в която се намираме като ловец или като жертва, с подходящо поведение, ние автоматично веднага сменяме и нашето поведение, т.е. нашето обкръжение се сменя. Винаги, когато се нуждаваме от помощ, помощта винаги идва при нас. Винаги, когато реагираме с разбиране, съответно и разбирането идва при нас. Т.е. мъдростта ние носиме непрекъснато вътре в нас, знанието. Ако искате жертвата, тя пак е в нас. Ловеца също пак е в нас. Ние непрекъснато избираме варианти, в които да изразиме една от двете роли в живота. В зависимост от това какво качество искаме да натрупаме всъщност при нас. Така. Природата познава много интересни случаи в това. Аз съм наблюдавал как заек, да речеме заека е жертва, как се държи заека, когато е нападнат от орел. Орел много тихичко отгоре се спуска към заек и точно преди да го атакува, когато заекът разбере, природата го е надарила с уникална защита. Наблюдавал съм как точно преди орела да хване и да сграбчи заека, заека отскача на 2 метра отгоре над орела и всъщност реално погледнато това е природата, която го е снабдила с такова качество, което скачайки нагоре птицата минава под него, а той прилитна над нея. Всъщност, виждате ли, ролите се сменят. Орела става реално погледнато земноводно, така да се каже, а заека вече лети. Уникално. Вижте го като видео в интернет. Мене ме учуди това нещо изключително много. Другото, което като пример бих могъл да дам за жертва и за ловец, примерно при лъвовете, да кажем, че там е малко по-различно. Лъвиците, лъвовец. Виждате ли, лъвиците са в женската енергия. Лъвовете въобще не е лъвовод, те директно отиват и се наслаждават на плячката. В този случай обаче при нас човеците имаме и двете енергии, мъжката и женската.
т.е. и на лъвицата, тази, която ловува, и мъжкия принцип, който защитава като царя на животните. Т.е. ние го имаме вътре в нас това нещо. Кое е хубавото на това нещо, че притежаваме едновременно и лова на лъвицата, и защитата и силата на мъжкия, всъщност, който се оказва, че е един от най-мързеливите животни в джунглата и в същото време най- за лъва говориме, най-миришещия така аромат, най-силен аромат в природата. Говорим за лъва, който маркира територията навсякъде. Природата ни е като по-висше същества, реално погледнато ни е дало и плюса и минуса, да кажем, и женската, и мъжката енергия, да може да ги използваме и двете като разумно, за да може да постигнем по-големи резултати. Пак право оговорката, че тук не става въпрос за убийството. Т.е. да ловуваме с цел убийство, да притежаваме дадени трофеи, защото това качество вече страшното качество, което притежават убийците с една единствена цел, които да ловуват, за да могат да спечелят трофеи, не го разглеждаме в случая. Разглеждаме разумния човек, който има вродено в него качество на ловец, който притежава изключително добродетели. Така, проверявам за въпросчета. При мен започва да става все по-студено, но пък по някакъв начин е приятно. А ако усетите разлика в гласа ми, то е само заради променяща се температура. Така. Веска, здрасти, Веси. Днеска по-кратичко се включвам. Пак казвам, това, което виждате зад мен, не е тапет. Имам си осветление, такива осветления, за да може да се вижда лицето ми по-добре. А отзад това е, близо съм до Рилските езера. И права, просто така ми се падна видеото. След малко ще направим една медитация за увереност и за това разбиране как да реагираме в ситуации разбиране за това дали сме жертва или сме ловец. Кани Мандала пише: човек, който външно се държи като жертва, може ли да манипулира ловец и да се разменят местата? Да, аз това го описах преди малко, мисля, че жертвата иска да бъде слаба, да бъде обслужвана по някакъв начин и така привлича, да кажем, по-силни екземпляри, но това е възможно да е с една единствена цел да я обслужат и да получи енергия от това нещо. Така че ни е много важно в този случай да разбираме кога попадаме в този капан. Всъщност това е видеото, което правя, нали, днес, как да разбираме да не попадаме в този капан, а бързо да излезем от него. Това е все едно да ни хванат с въдицата и да ни дърпат и ние да разбираме как всъщност нещо не е при нас окей, и същото време да се съпротивляваме в един прекрасен момент, нали, с някаква енергия и жертва от наша страна, да се освободим от този капан. Но ако не се светнем, че реално погледнато ни издърпват, ние ставаме накрая жертва. Мисля, че ти отговорих. Ани? Така, Веска пише: кога се събужда човек от състояние на жертва? Сега ние пак, ако се върна още малко по-напред, споменавам като разумни същества, които притежават и плюса и минуса, т.е. и мъжката и женската енергия. Реално погледнато имаме и двете. Ние сме в двете енергии, ние притежаваме и ловеца, и жертвата.
ако живеем само в едната енергия, тогава непрекъснато ще сме жертва. Всъщност трябва да се събудиме сами, когато разбереме, че в нас има и двете енергии. Ако сме прекалено много изпадали в това състояние на жертва, в един прекрасен момент се събуждаме и казваме, стига толкова, не искам повече да бъда жертва. И ние почваме да овладяваме качества, забележете, на ловеца. Това, което го имаме в нас, това, което споменах, го има и реално погледнато една част, голяма част от животните. Защото те, всички животни се хранят. На тях никой не им го е дал, не им го е сервирал. Ние по същия начин овладяваме качество в нашия живот, в който се борим и натрупваме качества, за да може да, забележете, да оцелеем. Реално погледнато, всеки един човек се бори. Никой не му се дава по някакъв начин безвъзмездно нищо. Или ако му се дава, то има някаква причина за това нещо. В този случай човек става много по-слаб, ако ме питате мене. Затова е хубаво жертвата, ако е осъзната, защото ако се намираме в този принцип, както казваш, когато се събуждаме от този сън, това се нарича осъзнаване. Ако жертвата се осъзнае, то реално погледнато тя почва да натрупва качества, които са характерни вече за това да излезне от жертвата. Това е осъзнаването, което всъщност, ако жертвата се прави на такава и хваща, да кажем, в примката си хора, които натрупват различни качества, жертвата може да пусне от капана си тези, които искат да натрупат другите качества, които са станали нейна жертва, с осъзнаване. Т.е. как може да стане това нещо. В планината точно тази жертва може да каже: не, благодаря, аз повече не искам да ми помагате, защото осъзнавам, че аз съм тук, за да мога да дигна тези качества, които съм дошла да натрупам, дошъл да натрупам по някакъв начин. Оставете. Ако имам нужда наистина от помощта, аз ще ви кажа. Това е сила. Обаче тази сила я притежава ловецът вече. Това е сила, която той преценява много добре качествата си, силата си, характера. Нали? Не всеки се качва в планината, за да просто се разхожда. Той се качва, за да постигне дадено нещо, ако искате даже да ловува. Така че, рано или късно жертвата става ловец. Как? С осъзнаване. Приятели, осъзнаването е много интересно нещо. Ние много често изпадаме в това осъзнаване, когато медитираме. Носът почва да ми тече вече от студа, така че при мен става много студено. Предполагам, че го усещате и вие. Появиха се даже и някакви комари. Ето, имам си осветление. При мен много е готино. Дай го малко назад, да балансирам светлината. И така ви си предполагам, че ти отговорих. Да, аз ти благодаря. Друго, какво? Да, другото, което е много интересно, се сещаме за обмяната на енергия. Обмяната на енергия при нас, човеците, когато един се почувства ловец, а другия разбира, че всъщност е жертва, е наистина пак достигане до осъзнаване с качества, които са притежание за реално погледнато за ловец. Ако жертвата разбере всъщност, че притежава сила вече и може да мине в ролята на ловец, това е осъзнаването. В това осъзнаване човек би могъл да изпадне в медитация, защото медитацията е състояние, в което човек
много качествено работи върху качествата си. Забележете, качествено работи върху качествата си. Т.е. натрупва опитности в това да стане по-съвършен с качествата, които иска да натрупа в себе си, обаче ги прави, забележете, бавно, сигурно и качествено. Когато не бързаш, когато си търпелив, когато си в добродетелите на ловеца, ти си готов и ти разбираш какво означава да изпаднеш в медитативно състояние. Това е и осъзнаването. Така, има някакъв въпрос от Тани? Айде, така. Жертва търси спасение навън, в друг човек, а като разбере, че само тя, той са спасители на себе си, цялата реалност се променя. Констатация, много ти благодаря, супер, точно така е. Да. Така е, жертвата наистина търси спасение в друг, тя затова излиза сред хората, за да може да се появи спасител, който реално погледнато идва да изчисти качества в себе си, които са противоположни на това, което е натрупал преди в битието си, както споменах в началото, ако е имал агресивно поведение в дадена ситуация в неговия живот. Впоследствие той търси група от хора или хора, на които да помогне. И в същото време пък жертвата търси спасение в този човек, който да прояви тези качества. Но тук е много интересно, в което двамата се осъзнават. Когато двамата се осъзнават, се нарича обмяна на енергия. Е, това е много готино. Е, този процес, ако се случи между двамата човека, е много готин в нашето общество. И както пишеш ти, тогава наистина има спасение и за двамата. Защото един е казал, стига толкова, аз няма да съм жертва. Повече ти вече се оправиш сама, другия казва, не дей повече да ми помагаш. Благодаря ти. Тук е изключително важно да си използва думата благодаря. Ако човек използва и се научи да дава, ако искате, защото благодарността е даване. Ако се научи да дава и да получава благодарността, няма погледнато, той се е спасил. Той всъщност е осъзнат, разбрал е какво е това медитация. Разбрала какво е това да влезнеш в себе си, да изпълниш себе си, да достигнеш в по-дълбоки нива. Всъщност той започва една друга игра. Тази игра е уникална игра. Нарича се да разбираш приятелчето си, да разбираш партньора си и да се чувстваш удовлетворен от нещата, които правиш в живота. Али, благодаря ти за това, което написа, това е абсолютно така. Благодаря ви, че гледахте. А сега за всеки един от вас ще ви дам една много интересна практика, с която да разберете повече как може да си помогнем в такава ситуация, да разбереме всъщност как може да излезнем по-скоро от жертвата, от това да бъдем жертва, да бъдем ловци, как може да се случи това нещо. Тези от вас, които разбира се искат да го направиме, сега ще го направиме. Тези от вас, които не искат да останат, поне може да чуят, да не участват и в последствие си го направят. Това видео естествено ще остане на запис. И може да се връщате много често в тази медитация, защото това ще бъде една такава кратка медитация. Аз обичам тези кратки медитации, в които човек лесно да разбере и да си помогне. Така че, приятели, настройте се.
За тези от вас, които искат да разберат повече за себе си, могат да затворят очички, да дишат релакс, да се отпуснат, да отпуснат тялото си и при издишването да издишат цялото напрежение от тяло. Дишвайте релакс и издишайте цялото напрежение от тялото. Усетете болката, напрежението, умората в тялото си и при издишването. Бъдете в тази това напрежение, в тази умора и се освободете от него. Така тялото ви получава енергия и всички клетки започват да се чувстват много по-добре и вече тази умора не съществува при вас. А сега си представете как вървите в един тунел, в една тръба, в която вървите, бавно стъпвате, уверено, напред. Тръбата е, виждате напред как се стеснява отвора, но тя е достатъчно широка, че да можете да ходите спокойно. Продължавайте напред уверено. Сега усещате как отдолу тръбата започва да се пълни леко с вода. Водата е по-бърза от вас и се стича напред и в бързината започва да залива глезените ви, да се покачва нивото, да вече започва леко водата да натиска отзад пръстците ви, коленете и вие да започвате да се движите по-бързо. Увеличавате своята скорост. Водата започва да се пълни все повече и повече. Вие продължавате да ходите напред. Водата ви натиска отзад. Вие започвате да се движите също по-бързо. Вървете уверено напред и когато вече стига до кръста ви водата, вижте напред как има от лявата и от дясната страна две стълбички с две платформи и изберете да се качите на едната или на другата от ляво или от дясно по канала. Има перипети, за които да се хванете. Качете се на тези перипети, на тази платформа и изчакайте водата, която става доста бърза, тази река да премине. Вижте колко бързо се движи тя и как след малко започва да намалява нейния обем, бързина и нивото почва да спада. Когато нивото на тази вода в канала спадне, слезнете по стълбичките, продължете по канала да се движите и вижте на края на канала как се появява отвор с изхода на този канал, там откъдето е изтекла и водата. Продължете уверено напред към светлината и с още няколко крачки излезте от тръбата и вижте природата около вас. Вижте поляна с разцъфнали цветя. Насладете се на въздуха, насладете се на вятъра, на слънцето и усетете мира и спокойствието, който жадувахте от известен период от време. Усетете стабилността под краката ви, дишайте дълбоко и при издишването може да отворите очи и да усетите
и сега. Благодаря ви за това упражнение, в което вие избрахте да бъдете ловецът и в същото време жертвата. Успяхте да изберете да бъдете търпеливи, да изчакате, за да може да излезнете на светлина. Това беше кратката практика, която ви предлагам за днешния ден, да може да излезнем от състоянието на ловец и жертва едновременно, да разберем малко повече за себе си. И за това, че притежаваме и двете неща заедно и в ситуациите, как може да реагираме и да си помогнем, разбирайки повече за жертвата и за овеца. Може да напишете как сте се почувствали, дали успяхте да направите упражнението медитативното. Аз ви благодаря за гледането, за това, че бяхме заедно. Отзад отново, както виждате, вече времето е доста по мрачно, тъмно, стъмва се. Аз ще намаля осветлението. За да видите как е без осветление. Благодаря, че бяхме заедно. Петя пише: благодаря, почувствах се прекрасно и умиротворена, радвам се. Имаше малко шум покрай мене, но така е. Нарича се да може да се справим във всякакви ситуации. Ани Мандала, благодаря. Направо тичах. Качих се по стълбите в ляво и след като излезнах, видях, че тази тръба напоява градина с домати. Откъснах си и се наградих за преживяването. Благодаря много. Ами, благодаря ти. Е, това е позитивно мислене, в което накрая да се нахраниш с твоя избор. Благодаря. Това означава, че има плодородие в твоя живот. Избрала си лявата страна, принцип знаеш, на женската енергия, която е супер. Няма грешна страна. Просто един път се качваш от едната страна, другия път се качваш от другата страна. Един път си жертва, другия път си ловец. Просто е хубаво осъзнато да разбираме какво сме в дадения момент. Така. Вяра Георгиева пише: аз я направих, почувствах се леко и приятно сега. Благодаря. Аз също ти благодаря. Ани пише: да, вълшебно освобождаване. Благодаря. Аз ви благодаря, приятели, че бяхме заедно. Продължаваме с тези срещи четвъртък, 20 часа и 30 минути, които ще давам такива практики с теми. Пишете отдолу нещата, които сте преживели, как искате да продължим, ако имате някакви теми, които са окей за вас, които искаме да разглеждаме. Моя нос вече е червен, но така е тук малко по-студено, въпреки че сме лято. Около 2135 метра, където се намирам. Вечерно време става студено. Така че, приятели, благодаря ви, че гледахте. Още един път осветлението беше с мен. Тук децата около мен, които тичаха, също. Веси, хубава вечер. Петя: краката ми се стоплиха и кръвопрощението ми направо живя. Браво!
сами виждате канала, водата, жертвите, които сме. Тръгваме напред в гонитбата и в един прекрасен момент ние може да избереме, да изчакаме, да не бъдем жертви. Качваме се, преминава това, което ни гони, всъщност, което ни помага, както Ани спомена да напоиме градината. Ние разбираме това. Продължаваме след това да си минеме през светлината и накрая си откъсваме домът, за да може да спазиме принципа за благодата, за нещата, които природата ни дава. Ани, благодаря ти, че гледаш. На всички приятели, благодаря, че гледахте. И до нови срещи. Пожелавам ви една хубава вечер и до следващия път. Чао!